Бързо ви вметвам едно спонсорче, приятели, благодарение на което този клип е възможен. И друг път съм говорил за киберсигурността и нуждата от VPN. VPN буквално значи Virtual Private Network. Това е несъмнено най-добрата защита срещу хакери. С него си точно като с мантията невидимка в Хари Потър, може да си ходиш навсякъде в нета и никой няма да разбере. Офертата на Surfshark VPN определено хваща окото. 83% намаление с 3 безплатни месеца в абонаментния план с промокод ЧЕФО. Това се пада по евро.83 евро на месец за 2-годишен период, брат. 3,50 лева. Влизаш във всякакви сайтове, във всякакви страни или иначе казано, консумацията на съдържание за възрастни... Това за мен е падение. Ще бъде абсолютно незабележимо и никой няма да го знае. Никога не би го направил. Пазите от хакери, защото ако влизаш в нета от София, Surfshark VPN прави така, че ти да изглеждаш, че влизаш от Италия, Унгария или някъде другаде. Много е важно, когато ползваш публичен Wi-Fi, задължително да си пускаш VPN-а, защото там хакерите са най-активни. Като си с Surfshark VPN обаче няма шанс да те хванат. Ето и едно бързо показно. В момента съм в профила си в Netflix и виждате топ 10 на продукциите в момента в България. В момента, в който пусна Surfshark VPN и отида да кажем в Бразилия, когато рефрешна, подборът на сериалите и филмите е съвсем различен, както и цялата база данни на платформата. Ето за това си струва да използваш VPN. Линк отдолу в описанието, приятели, промокод ЧЕФО за 83% отстъпка плюс 3 безплатни месеца излиза по евро 83 на месец за 2-годишен период. Просто вземи Surfshark и сърфирай като акула. А сега по темата. Отлично знаете, че аз обичам да правя клипове за различието между двата пола. И все пак аз представям една абсолютно субективна гледна точка. Нит съм най-умен, нит съм най-мъдър, нит съм най-запознат. Просто ако не друго, поне съм най-искрен. Каква е идеята на тези видеа? Най-простичко казано, искам повече имбецили да се припознаят и да станат съответно пичове след това. Повече кухи дами да се усетят, па ако може да станат повече лайф материал, нали? Ако мога поне един човек да стегна и да се светне, все е имало файда. И ако мислите, че такива клипове дават нова добавена стойност в живота ви, цъкнете един сабскрайб на канала ЧЕФО. Само абонамент въобще не ви гарантира, че YouTube ще ви предложи мой клип, затова цъкнете и една камбанка, за да можете да победите алгоритъма на монопола. Бъдете първи в изпростяването с клас. Мерси. Та така, има една много тънка граница между и Нека първо да хвърлим един поглед на това, което казва моята любима аудитория в community секцията тук. Глас народен, глас Божий, Vox Populi, Vox Dei. Да попитах своята аудитория, кое според вас е най-отблъскващото нещо в мъжа. Когато се напият на кучи и миришат на джибри от 20 метра. Когато мъжа не иска да се поддържа, защото е гейско или някакви такива глупости. Когато е прост, оригва се, груб е и така нататък. Да е нисък и без зъби. Да мирише на овчар. Да пикае в мивката. И да пикае около мивката. Разбира се, аудиторията ми е отговорила от чисто емоционална гледна точка. Нека обаче сега да приведем нещата в вид под формата на класация с претенциите, така разбира се, на докторска дисертация. На 10-то място определено слагам това да се оригваш и да пърниш. Трябва да бъдеш виолончелист, симфонист. Отделянето на газове и звуци по неписано правило по принцип е забавление само за едни хора от един и същи пол. И съм убеден, че дори най-здравите мацки останат ли насаме със своите приятелки, ма такива звучни симфонии почват. И един път като отиде в клозета и като пръмнах, стената я направих черна. Ма така отпускат здраво юздите. Аз излизам в отпуск. Дами, не се правете на светици, отлично ви знам номерата. Това обаче не оправдава мъжете да го правят пред жени. Признак на лошо възпитание е меко казано. Просто не може да се правят такива неща в присъствието на една дама. Една истинска дама. Обича да чувства и да усеща тези неща не пред мъже. На 9-то място това е да си скучен. Не казвам мъжът винаги да е в центъра на купона, каквото и да ти кажат, ти да се смееш и да се кискаш и да се разливаш при повдигнато, но това е също страшно дразнещо. Това малко българина е така. Жените обаче са чувствителни същества и умират просто да ги качиш на емоционалния ролър костър. Трябва да се буташ извън комфортната си зона, както себе си, така и тях. Ако си такъв, който никога не излиза, никога не вижда приятели, има нулеви идеи за живота, да, може да дойдеш да гледаме филм. Да, ще
Ще погледаме после. Стената можем да погледаме. Уху. Може да въртим по каналите по телевизията, ако искаш. Може да поседим на дивана седнали. Аз съм Гошо Хубавеца, вечният ерген. Още хубаво време ще си останеш, Гошко Хубавеца, вечният ерген. На Балкански полуостров няма друг от мен. На осмо място слагам лъжеца. Никой не обича да го лъжат, ама никой. Пък особено тези, които ма разкрасяват, ма увъртат, ма преувеличават, брато. Ма колко държали в леглото. Хайде, нема нужда. Ма колко вдигнали от лежанка, ма какъв апартамент имали, ма какъв двигател сложили, моля ти се. Ма че пили ракията си едно време, знаеш ли с кого? Правя ракия, правя вино и не пия. Братия, няма смисъл да ги лъжем. Рано или късно те ще разберат, затова по-добре прегърнете своята реалност и се гордейте с нея. И ви го казвам най-искрено, на мен ми е много по-секси една нехубава жена, която вярва в себе си, отколкото някоя красавица с комплекси. Това е. Като още едно за свидетелство на моето разсъждение, качвам думите на голямата българска влогърка, моята приятелка Флора, която записа видео специално за клипа. Вижте. Лично аз най-много не харесвам в един мъж, може би, отношение тип аз съм повече от теб, като визирам някакво парадиране с финансови възможности, коли, апартаменти, дипломи и дори с чисто интелектуални възможности, защото аз винаги съм харесвала хора, които са по-умни от мен и по, как да кажа, напред в живота от мен, но тези хора обикновено нямат нужда да го изтъкват. Много мразя някой да се опитва да ми парадира с това какво има, къде е ходил, какво може да си позволи и така нататък. Взех, че питах Магиджа Наварова, тя пък взе, че каза същото. За мен едно от най-отблъскащите неща в един мъж са демонстрирането на пари, по какъвто и да било начин. Аз като говоря не приказвам. Не забравяйте да ме последвате в Instagram, приятели, за да следите всички битовизми от живота ми изкъсо. Колкото е по-голяма аудиторията ми, толкова повече аз се чувствам задължен и мотивиран да правя по-смели и по-готини неща. Процесът е двустранен. Stefan.popov.chefo. Подкрепи моя прогрес. Мирси. На седмо място слагам косата. Не смея да претендирам с уникално главово окосмение, ама пък гледам така да я подмивам веднъж на два дни. Ако получа сърбеж, използвам шампуан за сърбеж. Ако получа така леко мазнение, използвам шампуан за мазна коса, нарича се поддръжка. И няма нищо не мъжко в това. И според мен трябва смело да експериментирате, пичове. Не робувайте на вкусовете на популярните личности у нас. Тук не е Северна Корея и нямаме обществено одобрени прически, затова всеки може да си ходи както си иска, просто трябва малко смелост. И разбира се, хора, които знаят само първи номер, разбира се, ще са първите, които ще ви се смеят на новото начинание. Да ви е през крачола. Аз съм сменял различни прически през годините, къде са били сполучливи, къде не, но това нещо на главата ти не може да не мръдне за 15 години, бе, брато. За хората с косопад свеждам възможните прически до 3, вие вече ще си прецените коя работи за вас най-много. Годжи, Володя, Стоянов, Мъци. На шесто място, да си напорист пръч, който не чува нето. Виждали сме ги навсякъде, така предимно в нощни клубове около 4 часа сутринта. Зная как те влече, си лошо момче. Мяу. Искаш п***ка, нали? Всяка една красива жена с стотици оферти в социалните мрежи се смее искрено на оня жалкар, който всяка седмица поздравява с добро утро. В продължение на година. Виж какви са! Кратунков си грозни! Човека пробва там пък, може да мине. Колкото повече натискаш една работа, толкова повече шансовете ти намаляват. Аз вече изградих непоносимост към такова поведение и при най-лекичък игнор от жената просто веднага напускам кораба. За мен тези неща трябва да стават лесно. Жената не е някакъв трофей, а е отделно човешко същество. Колиешката Дара също не веднъж е имала проблеми в тази посока. Мъжкото качество, което така ме напряга най-много е, когато мъжете са прекалено досадни и не усещат кога прекрачват границата. Например, ако ти кажа, имам си приятел, това не означава интересно ми, продължи. Това означава приключи. Досаден си. Само веднъж в живота си се натисках на обвързана жена, въпреки многобройни откази. Завърших с посещения при психолог.
взех си полука. Щом не ще, не ще бе маняк, ай нататък. Приятели, напомням ви, че ако симпатизирате на това, което правя, има два начина да ме подкрепите. Ако сте млад капиталист и имате свой продукт или услуга за реклама, пишете на chef@klomba@gmail.com. Ако пък сте човек от народа и не въртите свой собствен лъж вериш, можете да ме подкрепите в сайта Patreon, като станете месечен патрон. Нарочно не съм оставил някаква конкретна сума там, кой колкото иска и ако иска. Въобще не е задължително. Така обаче спомагате за моята финансова независимост и правите създаването на такива клипове мой първи приоритет. Линч отдолу в описанието за сайта Patreon. Мерси. Един мъж трябва много да печели. На пето място аз поставям лошия дъх. Как се избягва лошия дъх? На първо време проверявай за болекаря си веднъж така на 6 месеца, за да видиш дали пък нещо не гние в устата ти. Ако тя се е наконтила от до и цялата мирише на ягодки, това, че си мъж, въобще не ти дава правото да си складираш пилешко между зъбите. Когато си миеш зъбите, търка и езика, най-много бактерии се съдържат там. Излишно е да ти казвам, че има храни, които когато ги изядеш, те после дълго време напомнят за своето присъствие. Сончо, ела да сръбнем по една чорба. Чесън и лук на първо време, там и да миеш устата просто няма файда. Шкембе? Сериозно? Нямаме етап. Извън. Ограничи тези народни деликатеси преди срещи. На четвърто място малко ми е дискомфортно да говоря за това, но все някой трябва. Женчо. Пускай градинската косачка на юг от пъпа. Има някакъв минимален шанс да попаднеш на някоя фрийки мацка, която те харесва такъв какъвто си по принцип. Ама не разчитай на това. Ти харесваш ли, когато преди най-съкровения момент те посрещне един такъв жив хубав плет? Не, нали? Същото се отнася и за нея. А, и да ти кажа ли една тайна? Като няма плевели и разсъдът изглежда по-плодороден. И масивен. Закълни се във деца във всичко! На трето място да си груп с сервитьори, бармани, касиери или друг обслужващ персонал. Приятели, никой не ви е длъжен. Ти си мислиш, че като нареждаш наляво надясно и излъчваш своята доминация и си истински мъж, а? Бай, желязко, много си здрав. Нищо подобно, изглеждаш като невъзпитан кретен. Боли, не боли, това е истината. Господа, мислите ли, че на тях им е приятно да обслужват такива хора? Да, най-вероятно не, но те го правят. С усмивка. И повярвай ми, никоя истинска жена, която си струва, няма да се впечатли от такова поведение. Не е добре да не оставяш и абсолютно никакъв бакшиш. Като бивш сервитьор и барман ви казвам, че почти половината от дохода на тези хора се формира от бакшиша. Не се стискай за няколко лева, защото това те прави да изглеждаш евтин. Бакшишът обаче не е задължение. Ако ти говорят на въпреки, имаш пълното право да не даваш нищо. И без да правя някаква връзка между професиите и следващото, има един лав, който много обичам да цитирам, и той е следния. За големите хора се съди по отношението им към малките. А това не се отнася за обслужващия персонал в НАП или в други държавни учреждения. Там колкото си по-неотстъпчив и колкото повече играеш с лаки, имаш толкова по-голям шанс нещата да ти станат. България. На второ място слагам мръсната уста. Ако много псуваш, има огромен шанс да олекнеш. А си позволявам някой път за усилване на въздействието. Но това далеч не е начинът, по който говоря на жени на живо. Прекалените вулгаризми в ежедневието, в чата, особено в YouTube коментарите, те правят да изглеждаш малко, как да кажа, плосък. В пети клас сигурно е било ужасно машкарско да напсуваш гърба на учителя след звънеца, обаче в света на големите това е признак на ефтиност. И дами, това рефлектира и на вас, когато сте с такъв господин. Ако някой се разпсува, първото нещо, което хората ще си кажете, боже, какъв е този идиот? Второто нещо, което ще си кажете, боже, кой е този идиот до него? На първо място, приятели, слагам за мен най-отблъскващото нещо на земята, най-немъжкото нещо на земята, това е да не си държиш на думата. Тези мъже не случайно се определят от народния фолклор, не като мъже, а по-скоро като полови органи на един друг пол.
да казваш нещо и да не го правиш. Бягам от такива мъже като дявол от тамян. Не ги искам нито в живота ми, нито в работата ми, никъде. Като даваш заявка за нещо, направи го. Така правят мъжете. Затова се нарича мъжка дума. И истинските мъже си остават верни на думата, каквото и да стане. Другите започват да ти вадят вода от 7 кладенеца и да заемат оправдателна стойка. Ултра антиконти ми е това. Брати и сестри, твърде вероятно съм изпуснал много неща, затова напишете долу в коментарите според вас кое е най-отблъскващото нещо в силния пол. Ако видеото ви хареса и мислите, че от такива трудове смисъл има, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо и след абонамента обязателно цъкнете една камбанка, за да можете да победите алгоритъма на YouTube и винаги моите клипове да ви излизат първи. Последвайте ме задължително в Instagram, за да ставате свидетели на изпростяване с класа в кратки форми. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Уй-ля-ля-ля, защо така? Не съм расист. Защо така? Уй-ля-ля-ля-ля, о, не! Аз съм артист.